Според мен държавата ще окаже помощ, тъй като снощи имахме думата на господин премиера, който лично се обади и каза, че е готов с каквото е необходимо веднага да помогне. Там е много силно пресечен на района, няма нужда от техника. И да не се рискуват животът на други хора, тръгват са специалисти, хора, които все пак знаят как да се екипират, знаят как да се държат. Всички се надяваме, все пак търсим живи хора, да имаме късмет всички. Нашия хижар е видял вечерта късно, 7:30 по тъмно вече, два силуета и две светлинки, които са се придвижвали след хижарай. Те не са посетили туристите хижарай, минали са зад хижата и са поели по пътеката за връх Ботев.